Сега, съвсем накратко ще обясним основните тънкости при плуването. Ръцете най-упростено изглежда така. Едната се забива, другата отива назад, дига се, забива се, другата отива назад, дига, така. Това е най-упростеното нещо. Особеното е, че ръката, когато е назад, все едно е в джоба. Като се дига хоп, трябва да се дигне нагоре, не се обръща, т.е. като бутне, се дига така. Дали минава отстрани, дали от тук не е толкова съществено. Така, в принцип трябва да се протяга напред, така малко от тук минава. Така, обаче другото, което е много важно, това е все едно лакътя и хълбока са скачени. Т.е. когато лакътя е нагоре и хълбока е нагоре. Когато лакът отива надолу и хълбока отива надолу. И по този начин тялото някакси се плъзга и така. Това е супер важно. И дори краката, когато ритат, те не ритат с една и съща темпо, ами в момента, когато ръката се забива, има двата резки ритвания. И когато другата бутне назад, те са така, тялото е завъртяло и краката в този момент не рита. После когато се забива, малко ритват и така.